Преди това ще игра Майнкрафт. Ама само, че ще бъда моя сервер. Ето, това е моята къща. Така, отваряме. Моята къща. Да се спим. Ако се чуете какво е това, това е това моят живот, един сериал, който аз гледам. Играя на Майнкрафт. И гледам и играя. Това се много наричам хора като църква, ама не знам дали е църква. О, все тая няма говориме. Сега ще направя още една къща. Така. Чакай по къща. Този човек не си знае. Ще направя една къща. От време на време трябва да му се напомня. Кара се горъчност. Го отнесе ти. Извинявай. Разбирам, господин, няма значение. Добре, знам, че ти е познат, но... Всъщност не се познаваме тя толкова. Казахте, че ви трябва човек за градината и... Така е, работи чудесно. Нищо не казвам за това. Но е мъзник. Мъзник е и ти не се сближавай много с него. Добре, господине. Да. Благодаря ти. Дилара, много бързо се връщаш. Какво стана? Или само си изпи кафето? Да, точно. Сега за кафе и си дойде. Стига толкова. Това е работа. То ще си направя една къщичка. Освен мен някой да се грижи за тази къща? Какво стана? Никой. Как мина? Кое как мина? Срещата. Коя среща? Какво става? Вие се опитвате да ми кажете нещо? Не. Аз ще ти покажа един филм. Чуден филм. Какъв филм? Гвоздеят на програмата. Щангата в моята ръка. Първа част. Гледай. Отнесе някъде наоколо. Няма да влизаш в никакъв контакт с мен. Ако трябва, ще напуснеш града. Достатъчно така. Гледай. Много е интересно. Бихте ли го изключили? Дъще, да ти кажа ли нещо? Това надхвърля твоите възможности. Да изпратиш щангата в полицията, да пускаш мухи в главата на Джихан. Това не е работа. Вярно, имаш някакви способности. Доказа го, докато работехме заедно. Но не са достатъчни. Как разговаряте с мен? Обяснявам ти за наята. Нищо не казвам. Ако се залагаш капани, прави го със сладка приказка. Но при теб това не е възможно. Готови сме. После работиш екип. Влизаме. Знаеш с кого се хващаш на хорото. И най-важното, не слагай крак на съдружника си. За какъв съдружник говорите за Бога? Вие ме предадохте. Хубава работа. Кой ме изгони от тук? Изхвърли ме през вратата. Кой кого предаде? Не трябваше да използвате хазал. И аз стига вече ставах казал. Мислиш, че не знам какво точно те вълнува ли? Искаш да се намесиш между мен и Джихан? И какво ще изпратиш танката? Май криви ти излязоха сметките. Искаш Алпер да накисне мен, аз да накисна Алпер и двамата в пандиза. Охо! Спокойствие, не е ли така? Разбрах, татко. Какво искате сега? Пари ми? Какви ти пари? Мина времето, когато се кърчих за пари. Искам спокойствие. Слушай, Дилара, да ти кажа ли нещо? Не заставай между мен, внуците и сина ми. Ако го направиш така, ще те съборя, че трудно ще станеш. Разбрай, дръж се разумно. Дръж се разумно и не ме закачай. Сладко вълшебство. От неделя. С бисквитки. Чуден сметанов крем. Абракадабра. И много шоколад.
Амфило цяло. Киселини. Хора, значи не ви обръщам така внимание, Киселини с шоколад. но просто сега съм заед малко с Майнкрафт. Първо, ако киселините ограничават избора ви, изберете херицид. Лекарствен продукт без рецепта за възрастни. Преди употреба прочетете. Ако до 14 дни симптомите ви не изчезнат, консултирайте се с лекар. Покажи на света цялата си креативност. Във всеки следващ миг предишния свет е история. Каза, ще направим прозорец. Той е твой. Вземи ексклюзивно сплав от Vivacom, стилни LG Giro с корпус от истински метал и последно поколение селфи функции за 11,90 на месец. Само в Vivacom и иновативния LG V10 с кристален саунд и подарък яки Bluetooth слушалки. Vivacom. Каквото искаш, когато искаш. Простатата ви алармира. Когато сте на средна възраст, започват да се появяват проблеми. Точно като при мен. Аз съм в добро здраве, но годините си минават. Колата ми се нуждае от грижи, както вече и моята простата. Проблеми с уринирането. Дългогодишният клиничен опит показва, че една капсула дневно простамол Уно намалява честотата, улеснява и облегчава уринирането при доброкачествена хиперплазия на простатата. И не нарушава сексуалната функция. Простамол Уно. Просто бъди мъж. Вече изпълнява упаковка с 60 фактори. Лекарствен продукт за мъже с екстракт от сериноарепенс. Към време прочетим стоката. От Технополис. Представям ви Вече си има колипка и тук. С елегантен дизайн и 15-инчов екран. Оптимизиран процесор Intel Celeron и голям Сега стана само нагоре. и с новия Windows 10 за сигурност, бързина и безпроблемна работа за всеки у дома. Сега на супер цена 579 лева и на изплащане без скъпяване. Технополис. Лесно е да избереш в магазина или онлайн. Les potes, j'ai laissé c'est le transfert de génération en génération. Je peux pas le prêter. Ей, бебя, ще поконеш фигер. Вече не е нужно да триеш самодневната си коса. Любети Марселия създаде шампон с бяла глина и мляко от джасмин, за да бъде косата ти мека и ефирна. И това ми е къщата, тази къща. После ще чакам да се връщаш през вакансията. Като заминеш да учиш, ще ти помогнем да си намериш квартира. Ще поискаш таблет малко след като изхвърлиш роботчета, дамянчета, виничета, купички. Ще дам първите ти песен. Ще ти купим първата китара. Всичко ще ти умръсва бързо. Всичко. Тук ще трябва да сложим такова да Ще се бъде в отпечатъци. Ще викаме владжията през месец. Баща си ще смени колата с по-голяма, а аз никога няма да откривам дрехи, които да си стават. В началото сигурно дали ще казвам, искахме, хапнахме, урикнахме се, болни сме, добре сме. Но преди това, ще трябва просто да те има. OLX подкрепя двойки с репродуктивни проблеми. Разберете повече и се включете на mama.olx.bg. Моят татко къщата расте. Се измъчва годни. Каша в колата, каша в асансьор, каша за гласа иска сиден лев. Затова не се поколебах. Ефервесцентните таблетки Флавамет избрах. Флавамет. Провиалният секрет втечнява. Отделянето на секрета ускорява. Кашлицата влажна облегчава. Моят татко вече е наред. Благодарим ти. Ще направим кино, ако искате. Разпродали за над 2 години. Таблетки над 6 години. Ефервесцентни таблетки над 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Хей, чухте ли новината? Нещо приказно се пече. Seven Days Panino. Значим сега две съседни къщи. Те са толкова вкусни, сякаш една мечта се е превърнала в реалност. Обикновени или с пълнеж от какаов мус. Seven Days Panino. Мечта за всеки ден. Чудесни новини за теб и твоя мобилен план Smart от Vivacom. Говори неограничено с всички, само за още 4 лева към твоя Smart Smart. Vivacom. Каквото искаш, когато искаш. Ще малко да ям, защото съм обърнал. Идва си да ни запознаем с Банк. Толкова се зарадвах, но имахме само седмица да подготвим всичко. Големият ми син препоръча кредит от Провиден. Всичко стана бързо и лесно, а условията по кредита бяха точно като за мен. Вземи сега своя кредит от Провиден. Без поръчително, с ниски изискуеми маски. Платете сега на 0700 159 59 или кандидатствай на Провиден.bg.
човешкия дух и съдържа всичко необходимо за тяхната природа сега и във всеки етап от живота. Уискъс. Погрижи се за тяхната природа. Отблизо с Холивуд, като на кино, събота 18 часа, видели синема. Аре, вижте си ми пазачите. Това не ми е на вечеря, хайде да ходиме. В тази къща. Бегай, бе. Русия не бива да остане и без Какво принципът е? Ей, какво ме гледаш, бе? Гной. Бегай, бе. Бе, не ми сръчка в една работа, че ще умна, бе. С смъртен грях погрешна. Държа за това. Да, ти, какво ме гледаш, а? Да не ми я пишуй, а? Бегай, бе. Кой ще ти е бамбайката и на тебе, бе? Бегай, бе, какво беше така, бе? А, така. Бе, ти там и си мучиш, вижте по главата. И да си навиди на чана. Халници пусти. Аре, кини, бе. Бе, кой влезна в къщата, бе? Ще мой ба майката. Ах, тия... Не се разправиш, бе. Искаш да ти е майката и на тебе, и на тебе, и на... Какво? Ще ти е майката и на тебе, и на тебе, и на... И на закуска, и на вечеря. Ти къде живееш? Призълва си, призълва си. Така кажи, моето момиче, знаеш приказката. Светова те страшилище е зълната. Няма да влезеш, ще чуна! Не пусна. Искам спрям спокойствие. Я погледни. Бихи дрехите с камера. Лакнета! Дала си е най-хубавата стая. Аз ли съм я дала? А кой? Попита къде е стаята на Люцка и направо дойде и се настани. И как се настани? Сложи си дрехите и взе половината от гардероба. А какво каза не за Бегай, бе. Още не я е видяла. Отивам си в леглото. Тя